Здравейте, потребители, аз съм отново MoinTheBest, то при мен е Minecraft World. Да, преди малко клипа спря изведнъж, защото бандито може да снима само 10 минути. Защото така е казал Чак Норис. И дано да фана го. Ти на колко са години, бе? Да, бе. 16. На 14. Ми около 80. Да, аз слагам някакви фъкани заглавия. Не, дай слушалките от телефона майка си. Ще не от нощта след като. Върнах си. Така, пак почвам. И... гледали за паркуриста, бе? Видяли там зона с котка и пилито, бе? Човек, днеска този клип го качих 7 часа сутринта. И за куче, бе, каква котка, бе? За кучето и пилито, бе? Ти ще не стана там майканите телефона. Аз сам си говоря. Аз да чух, че ми казвате слушалки. Как няма фана това, бе? Аз дори не го видях му нищо. Абе, аз слагам някакви тъпи заглавия да се гледат повече. Я кажи колко гледания имам. Да, бе, той се надявам да влезе поне в квалителните. Я го рефреш, кажи пак. Абе, вечерта в 2:30 трябва да имам поне там 20 гледания и влиза в топа. Да. Топ 40, бе. Не, бе, защо няма да фана, бе? Почвам да говоря като знака и аз. Чут кога знаеш в бокса, бе? О май гад. Аз го знам от 2006, ама се регистрирах 2008. Не защо... така бе, така бе. Какво? Абе, те там са негри, бе. Не, бе, човек, вечерта в 2:30, като никой всичко се ресва и те наново. Да, бе, трябва да
си викам аверчетата да гледат. Я снимам там да има. В излишък дори. Втория, да. Чакай, сега искам да кажа на всички, които ме гледат, че ако изведнъж клипа спре, това означава, че 10 минути са минали, ма за сега не е спирал и ще спре скоро, ама... как ни го фанах, Искаш ли после в здраво майчинг да играем нещо, FMG Pool, Bomberman, Pool, здраво майчинг. Защо, фанах. И да, минах по yes. Тосото помниш как дойде. Тази игра много пъти съм я привъртал. Едно и 8. Не бе, той да го направи на новия ще ми лагва много. Айде бе, защо не стана бе? Стана. И съсед от Ада, нали знаеш играта бе? Съсед от Ада. И на нея мисля да почна. Абе, имам тази програма, ще снимам колкото си искам, бе. Абе, ти нали снимаш някой, то твой ли сървъра? Ама ти снимаш, нали? Направи някакъв туториал. Някакъв 20 секунди. Как се дубликира Redstone Torch. Или някакво кошче с глас пейн. Бе, човек, дори когато е на голям екран в VBOX може да снима. Колко бързо ги минавам. Yes. Да, бе. И тук най-горе показва после един надпис Bandicam. Защото е с вкусно обръснато куче. Ох, банана, ето фана. Тос люблю голям негър, бе. Между другото, че CS играеш ли? CS играеш ли? Ма сега играеш ли иначе? Аз, защото без диска си го изтрих. 5 гигабайта, човек. Това ли такова нещо? И потребителя, ако се очуди, че защо изведнъж е спрял клипа, това е защото са станали 10 минути, както в момента може да спре всеки момент. Но вие знаете, но ето. И дали ще офана. Да, потребители, аз бях Moin the Best, тук при мен беше Minecraft Donut World. Бай!